те единствени европейски държави, в които никога никога народът не е питан за каквото и да било свързано с европейската интеграция. Знаете ли, да ви кажа ли? Не знаете. България и Румъния. Навсякъде другаде има референдуми. За най-различни въпроси. Навсякъде. Без изключение. Всъщност има две изключения. България и Румъния. Ето ви нормална европейска практика, която ние трябва да спазваме. И когато тук хора, които претендират да са